След броени дни на затишие, нов скандал избухна между управляващите. ГЕРБ обявиха пълен бойкот на всички законодателни инициативи, включително бюджета, и се заканиха от тук нататък да влизат само на пленарните заседания за Конституцията. Повод за крайната реакция е решението на Здравното министерство да смени директора на спешната болница Пирогов. Темата оттекна и днес в кулоарите на парламента. Какво заявиха пред колегите журналисти на терен, лидерите на ГЕРБ и ДПС, да чуем сега. Всичко става смешно от държавата. Аз не мога да разбера какво правят управляващите. Този цирк трябва да свърши. Едно казва премиера, после казва не съм го казал. Това е смешна работа. Вие смятате ли, че е сериозно цялата държава да се тресе заради Пирогов, който перфектно си върши работата и спасява животите от цяла България, всички спешни случаи ги карат с Пирогов? Мислите ли, че тези политически сътресения трябват заради един съветник, си отмъщават, който си позволи нечувано държане в Пирогов? Това е дребно отмъщение, това трябва да приключи веднага и нищо не трябва да разберат къде се намират. Това трябва да свърши веднага. Ние трябва да се занимаваме с важните теми на държавата. Има бюджет, ще внесем утре за детската болница. Виждате, че там нищо не се случва. Дайте се занимаваме с приоритетите на държавата и да работим за хората. Това вече става абсолютен цирк. Към този момент има един действащ документ между Денков и Мария Габриел, по който се назначаваха министрите, замминистрите, областните управители. И именно тези назначения, свързани с изпълнителната власт. В този въпросен случай за директора на Пирогов, да не повтарям всичко, как един съветник от една друга партия отида и се държа непристойно, но изведнъж нарочиха този човек, който аз не познавах и съм се видял веднъж в присъствието на вице-премиера Мария Габриел, заедно с още няколко професори. Вследствие на което вице-премиера постави въпроса на премиера, че не е съгласен с тази смяна. Сиреч тук към този момент ние изцяло действаме в рамките на посочения регламент до сега. А с Асен Василев, Христо Иванов се разбрахме относно регулаторите, относно тези парламентарни решения, да ги взимаме трите партии заедно. В един момент, включително и шефа на парламентарната ни група, Десислава Танасова, се обади на Денков да му каже, че тези поръчкови уволнения, назначения, ние няма да ги допускаме, защото не са и правилни. И така, да видим каква ще е развръзката. Имам възможността да попитам това като прогноза да направи Владислав Панев, който е народен представител, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, господин Панев. Здравейте. Какво да очакваме? Счупване на сглобката или поредно помиряване? То ГЕРБ и ДПС вчера казаха, че няма да влизат в пленарна зала, освен за Конституцията. В момента са в пленарна зала. Така че всички заявления са от ден до пладне абсолютно. Като според мен обаче проблемът последните седмици е, че като че ли нямаме ясен план какво да прави и парламента, и правителството тук нататък. Помните, до септември имаше приоритети. 65 мерки по плана за възстановяване, по Шенген, по еврозоната и бюджета юли месец, който приехме за тази година. Имахме си план за действие и го следвахме. Добре. Сега като че ли сме в някаква дупка, която трябва да запълним в един момент с реформи, които са нужни за това България да излезе по-силна от кризата, която вече идва, икономическата в Западна Европа. Разбрах ви. Очевидно ГЕРБ и ДПС днес са в залата. Надявам се колегите да имат възможността да им зададат и този въпрос, тъй като ние пуснахме само част от изявленията и може и да са ги попитали вече. Пуснахме изявленията на Борисов и Пеевски. Обаче, обяснете ми, как вие разбирате този скандал? Защо тази рокада в Пирогов стана повод за такава размяна на думи? И само ще припомня, защото след малко ще ви цитирам и думите на Борисов от вчера при Цветан Кризова по БТВ. Се включи извънредно по телефона. Да. Как си обяснявате тази реакция за тази рокада? Обяснявам се така, че на дневен ред, според мен, би трябвало вече да идват промените в регулаторите. Знаете, че сигурно две трети от регулаторите са с изтекли мандати, някои от които с години. Очевидно персоналните промени сега са на дневен ред
и трябва да бъдат взети решения по това, тъй като ние имахме на времето много регулатори бухалки, които действаха по този начин и които не са покътнати на практика от 21-ва година. Така да, ама Пирогов регулатор ли е? Не, Пирогов не. Става въпрос, че всички персонални назначения извън регулаторите и вътре в регулаторите сега са така съществена тема, стават такава тема. Когато нямаме приоритети пред България, свързани с реформи, ние падаме в плен на персоналните назначения. Кое визирате като персонално назначение, извинявайте? Всички промени на регулатори, на болници. Преди да дойдете вие на власт. Друго. Защо преди да дойдем? Или сега? На власт? Не, в момента, когато нямаме други приоритети пред изпълнителната и пред законодателната власт, ма, това означава, се занимаваме момента... с персонални промени. Защото това означава, че в момента отправяте и своеобразна критика към свои. Отправям критика към, не към своя, към всички, които участват в парламентарното мнозинство, че наистина трябва да седнем и да видим какви са приоритетите пред България, не просто да се занимаваме с назначението на този или онзи човек. Искам да ви цитирам Борисов от вчера. Абсолютно съм съгласен, че всички търпим несгодите, които тази сглобка ни причинява, казва Борисов, но за правдата искам да кажа, преди няколко дни в Народното събрание лидерът на Демократична България Христо Иванов, лидерът на Продължаваме промяната Асен Василев и аз цитирам Борисов, излязохме и казахме, че няма да се правят назначения, които няма да са съгласувани между нас тримата. И тук идва въпросът, наистина ли всички назначения в нашата държава зависят от трима души, Христо Иванов, Асен Василев и Бойко Борисов? Очевидно, те зависят от партиите от парламентарното мнозинство, които в момента продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ. Борисов, Василев и Иванов са трима от представляващите това парламентарно мнозинство. Така че е логично те да имат сериозна дума в вземането на решение за назначение. Вие наясно ли сте с рокадата в Пирогов? Наясно ли сте с регламента, който ще се подписва за назначаване на регулаторите? Наясно ли сте с тези неща? Защото в една демократична държава, когато се говори хора малко на брой, които да взимат решения, не звучи особено демократично. Поне това свежда ли се до вас като партии, като формации? Обсъжда ли се? Анализира ли се? Вижте, регламента относно регулаторите, то се говори за него от месеци, че трябва да има такъв, че трябва да има споразумение, което да указва как се вземат решенията в рамките на парламентарното мнозинство и на правителството. Такъв, за съжаление, все още няма и затова сме и в такава зона, сива зона, която предполага и наличието на скандали. Ако има ясен регламент, най-вероятно и скандали няма да има чак толкова. Не ви ли подразни вас това изказване на Борисов? Че решенията зависят, т.е. трябва всяко едно назначение да се съгласува с тях тримата. Къде сте вие? Вие също сте лидера на формация, част от Продължаваме промяната Демократична България като група в парламента. Къде слава сте вие? Слава Богу, вече не съм лидера на формация, част от Продължаваме промяната Демократична България от няколко седмици. Да, така пропуснала съм. Добре. Напълно е логично лидерите да се съвещават помежду си и да вземат решение, естествено, съзнанието на парламентарните групи. И това, между другото, в рамките на Демократична България никога не е било дефицит. Винаги групата е била наясно с действията, които лидерите осъществяват. Защо казахте, че слава Богу, вече не сте председател, лидер на вашата формация? Защото в момента ситуацията очевидно е трудна за всички лидери. Те, ако се поставим на тяхното място, решенията, които трябва да вземат, хич не са лесни. Ма те персонално ли взимат, пак стигам до този въпрос от вашите думи? Персонално ли се взимат тези решения от лидерите или в крайна сметка лидерите се допитват и до вас? Както казах, няма все още подписано споразумение за назначения или за други действия от страна на правителството и парламентарното мнозинство, така че не е ясно и все още как се вземат решенията. Тоест не за всичко ви уведомяват, иначе казано. Така ли да разбирам? Смятам, че съм доста осведомен човек. Добре, просто си противоречите в някои от думите, които използвам. Аз не виждам противоречие, честно казвам. За това, че лидерите се нагърбват тежко в тази ситуация, затова сте щастлив, че не сте лидер в момента. И всичко това навежда на мисълта, че лидерите взимат окончателните решения и затова ви попитах, доколко цялата информация, допитване, анализи се правят и с вас. Те се правят с нас, по-скоро отговорността на края на лидерите, което е доста различно от това те да вземат еднолично своите решения. Отговорността е друго.
Да, тук съм съгласна за отговорността. Да. Къде е господин Пеевски в цялата сглобка, ми кажете? Къде го виждате вие? Еми, очевидно той дига доста шум и в парламента, и по отношение на действията на изпълнителната власт. Знаете, че ДПС е необходим партньор по отношение на мнозинствата и решенията, които се вземат с две трети мнозинство, а именно промени в Конституцията, които са ключови. В петък трябва да ги гласуваме на първо четене. В следващия месец най-късно да бъдат приети окончателно промените. След това избор на Висш съдебен съвет, на инспекторат. Всички тези решения се вземат с две трети мнозинство. Така че господин Пеевски е и там, като така очевидно ново лице, т.е. не ново лице, но нов лидер на парламентарната група на ДПС. Промени ли се господин Пеевски към добро, както каза вашия колега Лорер? Малко по-късно Ивайло Мирчев, ако не се лъжа, някъде беше коментирал в същата посока. Аз не го познавам добре, господин Пеевски, още повече пък преди да имате бъда ясна преди време, между другото, в предишния или по-предишния парламент едно селфи, и което вероятно би следвало да ни говори, че изразявали сте мнение против него по различни въпроси. И затова ви питам сега каква е равносметката ви, защото вече ваши колеги споделят една положителна равносметка от неговата трансформация и публичен образ. Аз не съм сигурен, че той се е променил, доколкото не съм го и познавал преди. Смятам, че ДПС до някъде играят положителна роля по отношение на евроинтеграцията на България, но определено това е партия с натрупани проблеми, които не виждам как скоро време могат да бъдат разрешени. Без ДПС тази сглобка може ли да работи според вас? Бъдете честен. Сглобката може да работи, но без някой от целите, които тя има. Основна цел, промяна в Конституцията. Тоест, какво няма да може да успеете да свършите без ДПС? Очевидно, промени в Конституцията без наличието на такова мнозинство от 160 депутата няма как да бъдат случени. Освен тях, има ли отделно друго? Има естествено промените в Висшия съдебен съвет. Отново по закон се вземат с две трети мнозинство. Това е ключов орган по отношение на съдебната реформа. Промените в инспектората към Висшия съдебен съвет. Не съм сигурен дали новия антикорупционен регулатор, там мнозинството също не беше две трети. Така че има доста важни решения, които се вземат с квалифицирано мнозинство в парламента. Сега да ви попитам на финала на нашия разговор. Замислях се дали да продължа с политическите въпроси, но гледам колко е часа. И ми се иска да отделя време за Лукойл темата. Русия така обмисля да се издърпа от пазара, да продаде активите си. Имате ли вие притеснения за потенциални рискове от това кой ще поеме активите, кой ще ги купи, кой ще поеме рафинерията? Можем ли да стигнем до момента да имаме недостъпност до ресурси, визирам горива? Това всичко го коментирахме и с енергийни експерти по-рано. Ако тръгнем отзад напред, недостиг на горива може да има само в краткосрочен план, доколкото все пак ние сме част от един отворен пазар. Ако горива от нефтохим не постъпват на пазара, ще постъпват от други места. Иначе естествено, че за мен е важно кой би бил новия собственик на рафинерията, доколкото това е един от най-ключовите активи в България. Все пак осигурява с горива не само българския пазар, и балканските пазари като цяло. Очевидно е важен въпрос кой ще купи рафинерията. Първо да бъде така припознат компания от страна партньор, и след това да бъде достатъчно така реномирана и известна това компания на пазара. Да, може ли да се случи от пазар, Русия? Може ли Русия да намери такъв свой партньор с оглед на сигурността, която партньорите на Русия вече са изгубили към тази държава? И това не са мои думи и констатация на енергийни експерти. С Руслан Стефанов си говорихме преди малко. И той именно това каза, че има известна въпросителна по отношение на партньорите на Русия и сигурността, която те имат към нея. Ако имате предвид дали компанията купувач може да бъде руска, тя може да бъде всякаква, тъй като това са взаимоотношения между частни компании, но това надали е добър вариант за България. За нас е по-добре, естествено, купувача да не бъде от страна, която е в момента подложена на санкции. А доколко България като държава с властта си в момента може да се намесва според вас в тази сделка, в този процес? До някъде може изтеглянето на дерогацията към по-ранна дата е точно такава намесата, и като предполага спиране на извънредните печалби, които Лукойл Нефтохим реализира последната година и половина. Между другото, вчера имаше общо събрание на Лукойл в Москва, което гласува 3 милиарда евро дивиденд за акционерите на руската компания, което е горе-долу извънредната печалба на Лукойл Нефтохим за последната година и половина, която е направила от България.
Тоест, вместо тези пари да бяха постъпили в бюджета без данъчно облагане, те постъпват в джобовете на акционерите на Лукойл, след които е и руската държава. И още нещо. Възможно ли е да подкрепите, говорейки за дерогацията и по-ранното и прекратяване, всъщност такова предложение имат от ГЕРБ СДС? Ще го подкрепите ли? Означават ли тези ваши думи подкрепа към ГЕРБ СДС, дерогацията да бъде премахната не март месец, а още от 1 януари? Искаме първо да чуем аргументите на вносителите от ГЕРБ СДС и след това да говорим и с експерти, които да ни посъветват доколко това би било представлявало проблем за пазара на горива в България. Защото това е основната тема. Дали прекратяването на дерогацията от по-ранна дата би създало хаос на пазара или не. Очевидно, тези три дни, които бяха предложени първоначално, щяха да създадат такъв хаос. А възможно ли е, разсеяха ли се по-скоро съмненията ви, че ще поскъпнат горивата след прекратяване на дерогацията или вече преминаха тези ваши опасения след съвета по сигурността, където имаше анализи на службите, доклади? Не, вижте, пазара на горива, както всеки друг пазар, се определя от търсенето и предлагането. Когато предлагането на горива намалее, очевидно търсенето би повишило цената поне в краткосрочен план. Така че аз почти нямам съмнение, че бързо прекратяване на дерогацията ще доведе до по-скъпи горива. Вече с какъв процент е отделна тема. Добре. Благодаря ви, господин Панев, за този разговор. Успешен работен ден. Няма да е много лека тази седмица, ми се струва. Mm-hmm. Да видим как ще се развият събитията и по отношение на чисто политическите въпроси за сглобката. Дали тя е паянтова, ще удържи ли, няма ли. Използвам все изрази, които чуваме от лидерите на различните формации. А същевременно да видим и с Лукойл какво ще се случи.